Здравейте, вие сте с три педи от хип-хоп, а до мен са? Самата са? Аз съм Мария Драгнева, това е Бабенция, това е Гурцова. Както всички знаем, как ви мислите идеята да напишете песен по текстната да ходят? Ами идеята ми идея от това, че я търси проект. Не знам, аз като взех проекта за София, се чудих какво да направя всъщност. Какво да спрея за София, какви песни. Пробвайки в интернет, сетих си тази песен, която е емблематична и тя ми изникна на главата. И пробвах началото, но се отказах, понеже темпото ми беше особено готово, не ми се получаваше. След се върнах пак на тази идея. Стигнах до някакъв етап с Фи, един музикант, в който работихме. Стигнах до един етап, който им опитам. Слави, в което благодаря, се включи. И вече песен тръгна в една посока, която днес вече показвам, че завършена. Добре, колко време направихте? За колко време направихте? 3 месеца. А няма сега да не попитам къде са останалите момчета? Защо не са тази вечер и присъстват? Ми днес си почиват. А, така. Но иначе изкачат от време. Ами, какво според теб ти си музикален план на столицата? И може би повече такива песни. Аз като се замислих, няма много песни за София. Повече са някакви стари от едно време, не знам какво ми ги кажа. Стари градски, да, не намерих много песни, някакви луди такива видях в YouTube, пеят нещо за София, но че ли няма много песни за града, за столицата. А защо държа с Джек Ванцер, че направиш вечеринка? Ми с Мария Драгнова сме много близки, тя ми даде веднага като идея. Опитваме се да сгубим цял албум за нея, беше идеална. Аз Слави се отзова, докато си говорихме, сме се виждали и му хареса идеята. Добре, миналата година Ицо Хазар са спечели приза за най-добро MC на TP9 Awards. Както сега, вие сега правите общ проект. А от Исуши се измина известно време. Това може да чакаме нещо ново? Ми, разработваме някакви идеи, имаме някакви проекти, както и за Ицо. Значи това, че... Отговор е един и същ, да. Правим някакви неща, не знам кога ще бъде. Значи това значи, че в момента, понеже тях няма да гонеш само на кариера? Не. Добре. Всеки си работи, сега така се е случило в тия два проекта. Това чакаме вече много връзка. Не мога да кажа с тази дати и Добре, благодаря ви много. София, София, мой малък Лондон, София, София, обичам те. Как се чувстваш? Супер, много добре. Предполагам, че както заглавите, така и оказвате на съсвечание. Скажи малко повече за този проект София мой малък Лондон. Еми, цял проект София мой малък Лондон е част от саундтрака на София, който е проект, който стартирахме заедно с Филипс миналата година. И това всъщност е, заедно с него паралелно се роди един друг бранд, Secret Urban Party. И това всъщност е второ от това тайно Secret Party, което организираме. Миналото беше края на декември месец, където представихме една част от саундтрака на София. А сега всъщност представяме и последната, втората част от саундтрака на София, която е включва песента на Bad Vance София, мой малък Лондон. Да, песен е инспирирана всъщност от Тодор Колев, като Тодор Колев е неговия текст. Изпълнители са Булслав и Мария Драгнева, Bad Vance е продуцент на песента и ще видим малко по-късно. Добре, а според теб каква е разликата между София и Лондон? Е, голяма е, ама не се поне вали, се приближава. А ще се видя тази вечер ЦУМ? ЦУМ е една супер емблематично място за София. Самата песен се пее за жилтите павета, решихме, че е най-добре да сме на тях. И в общи линии е една много готина, голяма локация, където не е правилно никога парки. Това е концепция на тия парки. И така ще надявам хората да се изкепят. Със сигурност, благодаря ти. Have fun tonight. Thank you. Вие бяхте с ТП9 Хип-Хоп.